Самоходният мулчер-косачка е с дистанционно управление, което позволява управление му от разстояние до 200 метра, което позволява да се работи в голям радиус. Моделът VTC-800 Godzilla е с вериги, което го прави изключително проходим в труднодостъпни терени. Машината е насочена специално за терени с високи наклони и неравности, като веригите й позволяват да се придвижва безпроблемно. Оборудвана е с бензинов двигател от 16 конски сили, който отговаря на Евро 5 стандартите за вредни емисии. С тази мощност мулчерът, косачка може да се използва на различни труднодостъпни терени. Веригите са широки 15 см, с дълбок грайфер, който позволява влизане в трудни планински земи, пясъчни терени, тресавища, стръмни склонове. Работи отлично на склонове с наклони до 60 градуса. Косачката може да реже растителност с височина от 170 см и дори по-висока. С работен захват от 800 мм, машината за кратко време може да почисти голяма площ и да намали необходимото работно време. Височината на косене може да се регулира от дистанционното. Работната ефективност е от 1800 квадратни метра за 1 час. Моторът е 48 волта с редуктор, който не генерира високо количество топлина, което позволява на машината да не прегрява и да работи дълго време. Машината Godzilla е хибридна, т.е. може да работи на ток до 2 часа. Когато моторът работи, тя се зарежда с ток, след което може да премине на работа единствено.